Цивилизацията на библейския Египет е сред най-древните населявали планетата. Колекция от близо 1000 заклинания, които разкриват един удивителен свят на отвъдното, свидетелстват за други представи и светоусещане. Египет е завещал огромно богатство от свещени и магически текстове, които ни превеждат в друга вселена от представи. Те са първите създали своя писменост, съчетаваща значенията на образа и звука. Сериозни изследователи насочват днес вниманието ни към текстовете на пирамидите, най-древната духовна съкровищница на човечеството. Редица автори директно назовават египетските иероглифи като врата към други светове и източник на знания с магическа сила. Теодор Леков в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте. В качеството ви на един от изследователите на египетската цивилизация. Врата към други светове ли е наистина Египет? Да, разбира се, Египет е врата към други светове за древните египтяни, а ако ние изследваме древните египтяни, трябва като първа стъпка да повярваме на това, което те ни казват, за да може да разберем онова, което ни казват. Така че спокойно може да кажем, че наистина това е врата към други светове. И когато задълбочено започнем да изучаваме египетските текстове, наистина ще видим, че те рисуват картините на други светове. На космически пътешествия, на региони на космоса, които са недостъпни и непознати за човека, рисуват карти на отвъдни светове, рисуват демони, божества, места и така нататък. Тези космически пътешествия с какво си ги обяснявате вие в техните текстове? Аз си ги обяснявам с това, че древният човек е могъл да съпреживява света и да мисли и възприема света по различен начин. Той има много по-широки способности да възприема това, което днес е сравнително ограничено от средствата на модерната цивилизация. Колкото повече живеем в сред благата на съвременната цивилизация, толкова повече ние създаваме едни технически патерици, на които се облягаме, и толкова повече нашето съзнание се култивира в света на машините, на технологиите и така нататък. Древният човек е живял в друго време, с други усещания и е развивал друга духовност. Оттам той е могъл да възприема много повече от онези неща, които днес понякога проникват в съня ни, понякога са част от някаква интуиция, но често не отдаваме значение на всичко това, защото сме затворени в нашия материален и много предсказуем свят. Как добре го определихте. А с какво древният свят е бил непредсказуем? С това, че древният човек се е смятал за една микрочастица в един огромен океан от различни същества и сили, изложене на тяхното въздействие, изпитва огромен страх, изпитва чувството на уважение и на почит към заобикалящата го природа, и неговите сетива са отворени да възприемат цялото това великолепие, многообразие, целият този ужас и величие, пред който е изправен човек. Днес нашите сетива до голяма степен са закърнели. Представете си колко от съвременните хора, живеещи в градовете, имат време да погледнат и да видят звездното небе. Може би в смога на съвременния град нямат и да видят и една от звездите на това небе. Погледнете към нашата видеостена. Кой от символите, може би египетския кръст е един от най-разпознаваемите, но какво всъщност ни казват тези символи? Египетските иероглифи са създадени през 4-то хилядолетие. Древните египтяни твърдят, че богът Тот е изобретил иероглифното писмо, като е открил връзката между образа и звука. Това огромно откритие оказва влияние и днес, защото малко хора знаят, но когато пишем с съвременната кирилица на български език, ние всъщност пишем с един вариант, модифициран вариант на старогръцката азбука, с добавени допълнителни знаци. Ако пък погледнем старогръцката азбука, ще видим, че това е един модифициран вариант на финикийското писмо. Ако погледнем финикийското писмо, ще видим, че това е един модифициран вариант на египетската скоропис. И много лесно мога да ви покажа как някои от съвременните знаци в кирилицата имат своите прототипи в египетското иероглифно писмо. Така че откритието да намериш знак, с който да свържеш образа с звука, е феноменално откритие и все още цялата човешка цивилизация лежи на него. Тук на видеостената може да видим някои от символите, например символа Маат, който се вижда на везната, управлявана от богът Анубис. Маат, символа на хармонията, на космическия ред, е изправена срещу друг египетски символ — сърцето.
сърцето е символ на душата и ако съпоставим сърцето и Маат, те трябва да се намират в равновесие, затова египтяните са го поставили на тази везна. Ако равновесието бъде нарушено, виждате едно чудовище. Това е Аммут, този, който поглъща мъртвите, изобразен като комбинирана форма от крокодил, предна част на лъв и задни крака на хипопотам. Тази хибридна комбинирана форма трябва да покаже свръхестествените сили на този демон. Демонът внимателно наблюдава бога Тот, който в момента отсъжда и показва състоянието на везната. И ако везната се намира в хармония, сърцето може да продължи да съществува. Ако везната е наклонена и сърцето не съответства на принципа Маат, то сърцето ще бъде погълнато от Аммут. По този начин човешката личност ще бъде унищожена, защото сърцето е органът, който съдържа паметта, емоциите, всичко свързано с човешката личност, човешките спомени. И след смъртта, ако вашите спомени и осъзнаването за това кой сте изчезнат, всъщност и вие изчезвате, разпадате се в този космически водовъртеж от сили. Тоест това е свързано с безсмъртието. Това е свързано с безсмъртието и ето това е един от най-силните символи на безсмъртието. Как да постигнем безсмъртие, тук се вижда много добре показано. Везната и от едната страна сърцето, а от другата Маат. Принципа на реда, справедливостта, космическата хармония, всичко това, което поддържа нашия свят в божествените закони. Какво символизира всевиждащото око? Всевиждащото око или окото на Хор на египетски се нарича Уджат. Уджат означава цялото, пълното око. То е око на бога Хор. Поради тази причина има една характерна извивка отдолу, която го прави много специфично, много характерно за Древен Египет. Нашите зрители го виждат на екраните си като лого на предаването. Да. И древните египетски математици са взели частите от това око, които са съответни на египетската система от дроби. Частите на окото съставляват съответно една 64, една 16, една 8, една 4 и една 2. И ако се съберат всичките тези части, се получават 63-64. Богът Тот по магически начин е допълнил тази липсваща една 64, за да стане окото отново цяло, т.е. 64-64 или една пълна единица. Това око е символ на душата, която е наранена, на човек, който е преживял смъртта и отново е надделял над смъртта. Отново е постигнал своята цялост. Онази частица, която смъртта е отнела, която болестта, разрушението и всичките заплахи на света са дръзнали да откъснат от човека, е запълнена, за да може човек отново да бъде цял, отново да бъде безсмъртен. Така че окото Уджат е най-мощният египетски символ, показваш цялостта, единството, силата, победата над смъртта и вечния живот. Затова древните египтяни го носят като амулет. Този амулет се поставя на мумиите, носи се и от живите и така нататък. И е изключително въздействащ и мощен египетски символ. Ако погледнем към другите символи, кое е това, което ще ни накара да се вгледаме най-силно в него? Онова, което силно впечатлява е египетската стилистика, която е разработила едни изчистени и синтезирани форми. Това тя е направила за няколко столетия след създаването на иероглифната писменост. И тези стилизирани форми са просъществували през 3000-летната египетска история в почти непроменен вид. Само 3000 години? 3000 от писмената египетска история и естествено хилядолетия преди това, а въздействието им е продължило през следващите хилядолетия. Така че и днес може да видим такива изображения, като например скарабея, който символизира силата на промяната, на развитието, на трансформацията. Образа на скарабея е допълнен, както тук виждаме на тези символи с криле, които показват въздигащото се слънце, възсияващото небесната сфера, и скарабеят носи слънчев диск, силата на изгряващото слънце и на цялата тази трансформация. Египтяните са намерили тъждество между египетската дума за скарабей на египетски хеперер и глагола хепер, който означава ставам, възниквам, трансформирам се, променям се. Така те са търсили тези аналогии и съзвучия между различни образи в тяхната действителност и
тази аналогия се е наложили в египетската иконография, в цялата египетска образност. Иначе самия скарабей, знаем от античните автори, често може да бъде видян да бута една топка тор. И тази топка тор на тях често е приличала на слънцето, на слънчевото кълбо. По този начин те са мислили, че за да се движи слънцето, има някаква друга сила зад него, която го бута, която го кара да се движи, да се развива. И този образ е станал характерен не само за Египет, но и за света на древните елини по-късно. Опитвам се тук в моите записки да намеря нещо, за което исках да ви попитам. Как тъй египетските символи, съчетани с божествената същност, за която се говори, изведнъж оживяват, оцеляват, устояват на толкова хилядолетия, а самите ние сме свидетели на изчезването на не една култура и цивилизация. Причините са много, едва ли може еднозначно да се отговори. От една страна, египетската цивилизация е учила всички следващи цивилизации след нея. Тоест, знанието на древен Египет по някакъв начин е преляло и от древните елини, и по-късно в християнството се е проявило под различна форма, но начинът, по който египетските иероглифи са изобразявани, начинът, по който е създадена тази стилистична, изчистена композиционна форма и рамка на тези иероглифи, е бил толкова въздействащ образно, че е продължил да тързае умовете на хората и столетия след като знанието за египетската писменост е било загубено. Ние всъщност преоткриваме древен Египет, защото за повече от хилядолетие ние сме прекъснали знанието, защото повече от 1000 и колко години до откритието на Жан-Франсуа Шамполион, древните египетски иероглифи са загадка за всички европейци, за всички мислещи умове. Последният иероглифен надпис е от 4 век. От 4 век до началото на 19 век, когато Шамполион разчита египетските иероглифи, никой не знае и не може да прочете тези надписи. И въпреки това хората се вълнуват от тези образи, преписват ги, копират ги, използват ги понякога като украса, татуират ги. Ето и днес, поне през 20 век, може да видим, че има една египтомания, когато Европа преоткрива древен Египет, да се строи по египетски образец, да се правят египетски колони, да се правят египетски релефи. Този образен език всъщност е оцелял във времето и макар да не е бил разбираем толкова дълго време, продължава да въздейства. Днес може да видим египетски татуировки толкова често и навсякъде, като символи. Карате ме да се връщам хилядолетия назад във времето и си давам сметка всъщност, че само и единствено по този начин е възможно културата, историята да бъде съхранена. Вие го нарекахте монументално визуален или подобна дума употребихте? Да, подобен. По различен начин може да се нарече това. По-скоро използвах израза, че е потърсено едно стилистично единство за представяне на цялата египетска култура. Така че когато видите един иероглиф или една египетска скулптура, те са типично египетски. Защото пропорциите, стилистиката на изразните форми съответства на една единна цялостна монолитна концепция. Какво ни разказват текстовете, ако вярваме на превода на иероглифите? Те ни разказват много и различни неща. Египетската литература е много богата. Там може да откриете приказки, разкази, химни, песни, молитви, какво ли не. Но извън текстовете, свързани с ежедневието, с това, което се случва всеки ден и касае всеки един човек на земята, има огромно количество свещени текстове, които рисуват отвъдното. Те показват как душата може да преживее трансформациите и да стигне до безсмъртието, в какви нови светове може да се озове тя, през какви препятствия да премине и така нататък. Тоест, рисуват ни една цяла друга вселена. Един много по-богат свят. И този богат свят е нарисуван не само с иероглифите, но и нарисуван с термините, които съдържа египетски език. Термини, които улавят различни аспекти на живота, за които днес нямаме думи.
когато изследваме един египетски текст, ние го превеждаме, а когато го преведем, ние го прехвърляме с нашите думи и понятия, така че да бъде разбираем за нашите съвременници. И той всъщност става неразбираем, защото когато се превежда, той всъщност съответства на нашето мислене, на нашите понятия, на нашите представи, а не на египетските. И е голяма задача на египтологията да успее да възкреси египетските понятия, които да обясни и да превърне в специфични термини, които да не се превеждат, а да бъдат обяснявани и разбирани от аудиторията, която се интересува от Древен Египет. Ще ви дам за пример цивилизацията на Древна Индия. Голяма част от индийските текстове естествено са преведени, но много думи остават и навлизат в нашето ежедневие. Ето, например, думата карма, които са специфични и които отразяват индийското мислене и индийската култура. Древен Египет, който е скъсал връзката с живото си наследство, благодарение на християнството, на ислямизацията на Египет по-късно, няма как сам да ни отведе до тези понятия. Това трябва да направи съвременната египтология, която да използва... Малка пауза трябва да направим тук. Прекъснах ви на интересно място, но пък за това ще продължим от него. Египтяните са първите, които са отбелязали творческото значение на словото. Техните иероглифи едновременно са мощни символи и изображения на съществуващото в действителността, средство да се запише речта и се облече в дрехата на образа. Как древните египтяни са разбирали сакралното значение на словото и образа и каква е била тяхната представа за безсмъртието? Тези въпроси търсят и в наши дни своите отговори. Абсолютен магнит за всеки търсещ ум е Египет. Вие какво намерихте за себе си в Египет? Аз разкрих цяла вселена. Вселена от представи, вселена от идеи, друга гледна точка за света, за произхода на света, друга гледна точка за безсмъртието, друга гледна точка за стойността на живота, за мястото на човека на земята. И макар и съвременният човек да не е склонен да повярва на всичко онова, което египетските текстове казват, достатъчно много от съвременните хора не биха били склонни, заровени в материалното, в представите, които съвременната наука е наложила, биха отхвърлили тези идеи като твърде примитивни или пък твърде отвлечени или твърде абстрактни и така нататък. Но дори и тези хора, които имат такава презумпция с негативен оттенък към Древен Египет, дори и тези хора, ако изучават египетските представи и ги съпоставят с съвременни представи за живота, за смъртта, за човека, за Бога, за сътворението, изведнъж ще се окажат много по-обогатени, защото ще бъдат конфронтирани с различието, а пък от друга страна ще открият и общото, за да разберат, че тези общо човешки въпроси са намирали отговор хилядолетия преди тях. Ще разберат, че не са сами на планетата и че поне от 5000 години някой е отговарял на същите въпроси, които и съвременният човек търси. Ще използвам времето до края на предаването, пък и присъствието ви тук при нас, което признавам, оговорихме нелеко, да предизвикам ума ви в някои от така наречените конспиративни теории и хипотези, свързващи Египет с много древни знания, като например тайните общества и Египет. Въпреки че знаем, че са съществували такива на древните жреци, например. От Древен Египет знаем нещо интересно. Знаем, че определени учения за царя са били, може да ги наречем, езотерични, защото са се отнасяли за царя и за неговото най-близко обкръжение. Това се разбира по книгите, които са записани в царските гробници. Например, в Новото египетско царство царете са изобразявали в своите книги свещената карта на отвъдното, наречена Амдуат. Придружавали се това изображение с едни химни към слънцето, които са позволявали по магичен начин душата на владетеля да се трансформира в слънце. Но не са ли точно тези химни, специалните, тайни, секретни кодове, за които се говори навсякъде?
В Древен Египет. В Древен Египет се говори за други неща в текстовете, докато тези остават единствено за владетеля. И обикновените хора, които изписват текстове, това е разликата, те изписват други химни към Слънцето или други текстове. Тоест, оказва се, че в Древен Египет наистина може да говорим за езотерична литература, която е скрита от голяма част от популацията и за която има посветени, има знаещи и така нататък. Естествено, това нещо може да се проследи много пъти в рамките на тази хилядолетна египетска история. Но съвременните тайни общества имат своите корени в времето на просвещението или във времето на Ренесанса, в различни епохи от историята на Европа. Те няма как да черпят директно от египетския материал, те по-скоро черпат образност и вдъхновение от Древен Египет, но не и реална информация. Вие как мислите, кога се е зародила египетската цивилизация? Онова, което свидетелствата показват, вие как мислите? Оставете свидетелствата на страни. Аз мисля на базата на факти, които изследвам. Т.е. няма как да мисля по друг начин. Това, което виждам в фактите, е, че египетската цивилизация, която се превръща в държавност, в империя, в огромна обществена структура с влияние върху всички съседни зони на древната човешка цивилизация, е станала факт през 4-то хилядолетие. Но ще ви дам един пример за това как ние днес разсъждаваме. Ние разсъждаваме твърде еволюционистично и смятаме, че нещата в развитие, технологии и така нататък в материалната си култура винаги следват един задължителен връх нагоре и нагоре и нагоре. И ето в 4-то хилядолетие може да видим изображения на египтяните, които търгуват по това време древните жители на Месопотамия, вие споменахте за шумерите и други, търгуват с тях с огромни флотили от кораби, които имат стотици весла, и цялата тази търговия се извършва през Индийския океан, достигайки до Персийския залив. Ако погледнем едно хилядолетие по-късно, ще видим, че търговските отношения вече протичат по други траектории. Протичат по суша с търговски кервани, които преминават през територията на днешна Сирия, Палестина, достигайки Египет. И като че ли тази морска връзка, като че ли е загубена. Тоест, ето, оказва се, че технологично не винаги трябва да гледаме на цивилизацията като един постоянен възход, а че има моменти на възход и след това някакви други моменти, може би моменти на падение или моменти, в които човечеството тръгва някъде другаде. И друг пример ще ви дам от първата египетска династия, от първия египетски владетел. Той отбелязва на каменната глава на Буздуган, която е запазена от негово време, един церемониален Буздуган, един любопитен факт. Там се казва, че по негово време той е пленил 120 000 души пленници, огромно число за тогавашната древност. По-късните египетски владетели, хилядолетие и половина по-късно, са пленили по време на военна кампания едва 7 000 души. А тук става дума за 120 000 души пленници от зората на египетската цивилизация. И същевременно в надписа пише 1 822 000 глави едър и дребен рогат добитък. Не всички египтолози смятат това число за достоверно. Смятат, че може би е фантастично. Фантастично, но когато египетските царе използват фантастични числа, те казват милиони, милиони, милиони и стотици хиляди и така нататък. Не говорят с точни числа. А тук става дума за точно число. 1 822 000 глави едър и древен рогат добитък. Остава само да си представим как функционира една държава през 4-то хилядолетие, която е способна да има писари, които да преброяват стадата. Хора, които да се грижат за тези стада, да ги вкарват в кошарите, да ги извеждат на паша, да се грижат за новородените и така нататък. Други писари, които, преброявайки тези стада, да контролират цялата тази административна система, която са създали за отглеждане на стадата. Ще и след това да имат статистика, и след това тази статистика да стигне до владетеля, и след това да намери писмено потвърждение. Тук става въпрос за огромна държавна машина, създадена като че ли от нищото през 4-то хилядолетие. По-късно през египетската история няма да открием подобни мащабни примери на мащабно държавно строителство с такъв интензитет, както в самата зора на египетската цивилизация. Поради тази причина трябва да гледаме по-умерено на тази еволюционистична теория, която казва, че нещата винаги се развиват от по-просто към по-сложно и винаги
човечеството се движи по един технологичен път на възход и победа, а по-скоро то преживява възходи и кризи, различни обрати и като че ли трябва да изместим още по-назад зората на египетската цивилизация, именно поради тези факти. Склонен съм да разсъждавам в тази посока, особено на последните ви няколко думи и да си мисля, че включително и нашата цивилизация, която дори няма намигване да достигне живота на египетската цивилизация, има една по-дълбока и по-отдалечена във времето скритост. На финала на нашето предаване, какъв урок можем да вземем от Египет? Много уроци може да вземем. Ако трябва да избере някой от уроците, може би това е учението за сърцето. Това, че човешкото сърце трябва да съблюдава принципа на Маат, за да може човек да остане безсмъртен. Това е учение, което е показано в редица египетски поучения за това как човек трябва да се държи на обществено място, пред началници, пред подчинени, в къщи, с жената, с децата, с колегите и така нататък. Какво трябва да бъде поведението и как в сърцето си трябва да запазим това единство и хармония, за да може да преборим смъртта, разрушението и нещастието. Безсмъртието на човек минава през неговото сърце. Сърдечно ви благодаря за участието. Аз също.